Pascal, c'est un film, ça peut doué. Pour bien tomber. Et quand vous prenez? Perfect chose, non? Gesticulaire, non? Gesticulaire. Други думи, знаеш ли? Мисъл, и ти си като една героина на Остап Бендер, тя само с... Не, откакто съм вкъщи, май, това са най-често използваните думи. На мода си тези. На мода си. Хубаво. Аз ти предлагам сега да видим рекламите по нова телевизия. Дами и господа, ще продължим след малко. Най-интересното това шоу предстои. Всъщност, начина да получавате първи, най-любопитните новини от Big Brother е да се абонирате за тях на телефон 1748. Един SMS и ще ви залеем с любопитни подробности от последните дни в къщата на Big Brother. Останете с нас и след рекламите по нова телевизия и малко преди да... Когато липсва посетен контрастоит, аптеката иди и Грибостат С вземи. Грибостат С. Лекарствен продукт за възрастни над 18 години. Съдържа парацетамол. Преди употреба прочетете подсъвета. Грибостат. Ново витамин С. Ефективно средство за облекчаване на симптомите при настинка и грип. Грибостат С. Почувствай се добре. Няма защита. После да го има и го записва на другите дърви директно. Може да стане, ама за това ще те е много ама ще отпълна фонда, това трябва да се стане. На компютъра са мозги. Каменица тъмна. Тъмна на цвят, светла по душа. От какво е направена косата ви? По-малко от 10% са вода, а до 90% са аминокиселини. Външните фактори или сушенето с сешоар могат да доведат до загуба на аминокиселините и да направят косата слаба. Сега същите видове аминокиселини се съдържат в новото поколение Пантен с Проплен аминокомплекс. Новият Пантен спомага за възстановяването на аминокиселините и прави косата ви по-силна. До 10 пъти по-силна и по-устойчива. Новото поколение Пантен с Прове аминокомплекс връща отнетото на вашата коса. А преди праха на PlayStation ти погледам тук, какво да носи гледаш пиратски диски. Направете своя депозит сега и вземете много подаръци. До 7,5% годишна лихва. Кредит на ProCard. Спестовна книжка с вноска от нас. И още много изненади. Продървями. С ProCredit Bank. Никога не знаеш кога ще имаш нужда от свеж дъх. Затова винаги носи със себе си Winter Fresh. Сега давай. Ай, няколко му е. Ай, да, му краската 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 е.